Живият град, Евмолпия и древната цивилизация на траките. Траките се споменават за първи път от Омир в стих 434 от 10-та песен на Илиада. Според древногръцкия поет, те са били велики войни, които пристигнали от Хелеспонт, Дарданелите, за да се бият на страната на троянците. А в земите им са живеели знатни родове и могъщи владетели. Както вече споменахме, теориите за произхода на траките са различни, но изследванията на антрополозите дават основания да се предполага, че прадедите ни са били по нашите земи още през каменната епоха. През 2011 година на Европейската конференция по човешка генетика се представят генетични проучвания, според които най-често срещаните хаплогрупи при 80% от българите са наследени от обитатели на Стария континент и по нашите земи от праисторически времена. Според други историци, тракийските племена са дошли на Балканите от север 2000 години преди новата ера, а трети смятат, че миграцията им се свързва с откриването на желязото. Най-смелата хипотеза, която се уповава на еврейския историк Йосиф Флавий, е, че траките са наследници на Ной. И гърците наричали потомците на Тир, който е внук на Ной, траки. Първоначално териториите по поречието на река Марица и Родопите са били населявани от племето Беси. Предполага се, че укрепеното им селище върху Трихълмието е било създадено между 1420 и година 1200 преди новата ера на Небет Тепе. Римският историк Амиян Марцелин пише в своята история, че старото име на големия тракийски град Филипополис е Евмолпияда. При своите пътувания Херодот дава първите по-интересни сведения за многобройните племена на траките по нашите земи, които и тогава се наричали Тракия. Според него, тракийският народ е най-големият на света след индийския. Ето какво разказва още той. Останалите траки имат следните обичаи. Девиците не ги пазят, ами ги оставят да се снушават с мъжете по свой избор. Напротив, омъжените жени пазят строго. Те си купуват жените от родителите им срещу много пари. Да бъдеш нашарен с белези се счита благородно. Който няма белези, не е благороден. Да стоиш празен, това се смята най-хубаво, да обработваш земя най-безчестно. Да живееш от война и грабеж най-хубаво. Това са най-забележителните им обичаи. Дали Херодот описва традициите на всички тракийски племена или е имал по-ограничена информация, днес трудно някой може да каже. В онези древни времена вероятно са съществували пазари за невести, но жените са имали право сами да изберат мъжа, при когото да отидат. Мъжете, които са притежавали много съпруги и деца, се смятали за богати. Това се свързвало и с желанието им да запазят народа си. Според древния историк и географ Страбон, цяла Тракия се състои от 22 племена. В своята география той споменава и града на Тепетата. Територията на днешното Пловдивско поле тогава се наследява от бесите. Техни съседи са били одрисите и сатрите. Най-известното древнотракийско име на Пловдив е Пулподева. Бесите укрепват своето селище на Небет Тепе с здрава крепостна стена. Жителите на Пулподева са имали чудесната възможност да се снабдяват лесно с храна и вода. Те са обработвали ниви с различни посеви, лозя и овощни градини. През 5 век преди новата ера се създава Великото Одриско царство.
Историята му започва от тракийския цар Терес I, а сред най-могъщите му владетели са Ситал I, Сефт I и Котис I. То се простирало по теченията на Марица, Арда и Тунджа до крайбрежията на Черно, Мраморно и Егейско море. В периода 3-1 век преди новата ера Пулподева е главен политически и административен център на Одриската държава. В тракийските селища е имало обикновено около 10-15 колиби, изградени от пръти и глина, оградени от дворове. Всеки обикновен дом е разполагал с място за съхранение на зърното и земеделски инвентар, както и за подслон на добитъка. В продължение на хиляди години огнището се изграждало до входа на жилището. Траките са приемали огъня като символ на култа към предците. Те са вярвали, че той изчиствал душата и давал път както към живия, така и към мъртвия свят. Тракийският град на Небет-тепе е имал много обществени постройки, разположени предимно на източната част на хълма. Улиците са били тесни, но покрити с едри камъни. Домовете са били със стабилни основи, зидани от местен сиенит и дебели повече от метър. Някои от семействата са живеели и в къщи на 2 етажа, като долният се ползвал за приготвяне на храна и посрещане на гости. Вътрешната наредба на домовете била скромна. Обикновено семействата са произвеждали сами керамичните съдове, които са им били нужни за ежедневна употреба. Местата за спане и почивка в стаите са били покрити с кожи, а около трапезата се нареждали трикраки столчета. За осветление се използвало масло, което поставяли в малки глинени панички. Жените са тъчели и шиели завивки и дрехи на всички в дома. Обичаят по време на хранене е повелявал домакинът да разчупва хляба и да раздава на гостите. Виното се разливало неразредено, направо в глинени или метални ритони. Амфорите са били с 2 отвора, за да може стопаните на къщата да пият от един съд заедно с знатните си гости. Повечето траки са били със светло-кафяв цвят на косата. Обличали се красиво и са имали много накити. Тракийките са носили бели дълги ленени или конопени ризи, богато украсени и пристегнати в кръста с кожен колан. Мъжете са сплитали косите си или ги събирали на висок кок, а характерна част от облеклото им са били ботушите от еленова кожа, както и шапката алопекида, направена от лисича кожа. Жените на богатите траки са носили скъпи бижута, а дрехите им са били многоцветно обагрени. Мъжете от тракийската аристокрация се отличавали с наметала, украсени с златни апликации и сандали с златен варак. Конете при траките са били винаги обект на специални грижи. Майсторите са изработвали изкусно оръжия и конски амуниции, шлемове, ризници, наколенници и украси за колесниците. В долината на тракийските царе и цяла Тракия има стотици гробници, които дават ценни сведения за живота на предците ни. Траките използват и двете форми на погребение – трупоизгаряне и трупополагане. Бащата на историята Херодот пише, че те имат обичай да оплакват новородените, а умрелите изпращат с радост и веселие. Но се смята, че този обичай е бил характерен само за тракийското племе Травси. Ето какво пише още той. Богатите се погребват така. Трупът държат изложен 3 дни наред,
колят разни жертвени животни и се огощават, като най-напред оплакват умрелия, като го изгарят или просто го заравят в земята. После издигат могила и устройват разни състезателни игри. Гай Юлий Солин допълва: всички траки зачитат единодушно доброволната смърт. Вярват, че душите след смъртта не загиват, а стават по-щастливи. Богатите траки се полагали в гробници, над които се издигали огромни могили от пръст. Най-красивата от жените е следвала мъжа си и в задгробния живот. В гробницата се нареждали много дарове – съдовете, оръжието и скъпоценностите на покойника. Траките са вярвали още, че човек може и да не знае пътя към небето, но конете му го знаят. Затова са заравяли и колесниците заедно с конете на починалия. Една такава колесница е открита през 1965 година в двора на болница Свети Георги в центъра на Пловдив, в гробницата на заможен тракиец. Според описанието на археолога Лилия Ботошарова, кошът на колесницата е бил богато украсен с бронзови обкови и релефни изображения. Имала е 4 колела и се теглила от 2 коня. На мястото на източния некропол на града е имало друга гробница на неизвестен тракийски вожд. В нея археолозите намират единствена по рода си маска-шлем с формата на човешка глава, изработена от желязо с сребърно покритие. В света са открити само още 2 подобни маски – във Франция и в Италия, но пловдивският експонат е най-красив и е изключително добре изработен. До 1995 година този изключително ценен артефакт се съхранява в Пловдивския археологически музей до деня, в който изчезва при доста съмнителни обстоятелства и се появява отново през 2016 година. Днес уникалната маска-шлем може да се види отново от всеки посетител в музея. В същата гробница е открит и златен пръстен с кристален оранжев камък, което означава, че притежателят му е бил от знатен род. По-късно, през римската епоха, броят и вида на пръстените са издавали общественото положение на всеки. Затова е имало мода да се носят по няколко на един пръст. Те често служили за печати и дори за ключове на малки ковчежета. В района около Пловдив също има много могили и гробници на знатни тракийски фамилии, светилища и храмове, като най-старите са от бронзовата епоха. В куполна гробница на север от село Розовец са намерени златен венец, красиви сребърни съдове и бронзов шлем. Смята се, че един от артефактите, открит в тази могила, е златен пръстен печат с изображение на конник. Той бил продаден на френския вице-консул в Пловдив Шарл Франсуа Ноел Шампуазо. Шампуазо е любител археолог, който става известен с откриването на величествената статуя на Нике от Самотраки. Траките вярвали, че златото помага за отделяне на душата от тялото на починалия. Затова при погребалните обреди се полагали фини златни орнаменти върху тялото. Едно от най-големите археологически открития край Пловдив е тракийският храм Гробница до село Старосел, който е част от култов комплекс. Находките в района показват, че на същата територия е имало древни поселения от преди 7-8 хиляди години. През 5 век преди новата ера тук се е намирало богато тракийско селище, което е продължило да съществува и по време на Втората българска държава. Гробницата Хероон, която откривателят Георги Китов нарича храм, е с внушителна ограда от каменни блокове и парадно стълбище.
Смята се, че в кръглата куполна камера е бил погребан тракийският цар Ситалк. Край село Дуванлии, близо до Пловдив, е имало други тракийски селища от края на 5-4 век преди новата ера, чийто изследовател е професор Богдан Филов. Близкият до селището некропол е най-богатият, разкрит по нашите земи. В една от каменните гробници също е открито златно съкровище от погребение на знатен тракиец, чието тяло е било покрито с златотакана материя. В гробницата са намерени 2 златни наградника, комплекти от изящни златни накити и сребърни съдове с позлата, амфора, ритон, фиала и други. Част от съкровищата на Дуванлии са и 2 златни пръстена, единият от които с изображение на конник и гравиран надпис «Скитоток». Предполага се, че е възможно Скитоток да е бил потомък на тракийския цар Терес и скитска принцеса. Според древните автори, в Родопите е имало 4 големи светилища – на Кронос, Юпитер, Уранус и Дионис. Това на Дионис е било най-известното. То е било пазено и обслужвано от бесите, но не е открито и до днес.